застрахователно акционерно дружество ОЗК Застраховане вече е и в град Елхово. В новия ни офис в бизнес център Хелена вие ще получите най-добри условия за застраховане на най-добра цена. Каско за 100 лева, гражданска отговорност от 165 лева, застраховка имущество за 80 стотинки на квадратен метър. Офисът в град Елхово се намира на улица Славянска, номер 5. Телефон за контакти 0899 960 918, 0875 155 612 и 0478 81 424. ОЗК за страховане. Достъпната сигурност.